Добър вечер, уважаеми зрители на предаването Кота Спор. Правим го след равенството на Левски с ЦСКА 1948. Нулево равенство, което според мен предложи повечко битка, както се очакваше. Явно и двата отбора се опитваха стриктно да спазват тактическите указания на своите треньори, които безспорно са едни от най-добрите в български специалисти. За мен лично Станимир Стоилов е най-добрия. Като един кратък анализ на двубоя, по-скоро равностойно първо полувреме, в което, ако не се лъжа, Левски имаше един точен удар, ЦСКА 1948 в самия край на полувремето също един-два опасни удара. И до там второто полувреме, тотално превъзходство на Левски. Според мен тези 45 минути плюс 6 продължения се играха изцяло в половината на гостите. За съжаление, отново се прояви старата слабост с неумението да се реализират създадените положения. Такива, каквито Левски през втората част създаде доста. Отново липса и на мъничко късмет, особено при удара на Филип Кръстев, който срещна дясната града. Даниел Наумов нямаше как да реагира. Изгледа само топката, но за негова радост и за съжаление на всички привърженици на Левски, тя не спря в мрежата. Може би след този двубой вече по-усилено ще се заговори за някаква криза в Левски. За мен лично обаче такова твърдение би било твърде пресилено, защото Левски за пореден път изигра силен матч, стабилен матч, за пореден път превъзхождаше съперника си. Всъщност, като се замисля, от началото на първенството, мисля, че няма отбор, който да е надиграл Левски. Напротив, Левски надиграва и то много видимо всички свои съперници. Такъв беше и днешния случай, поне според мен. И това най-отчетливо се видя през втората част. Тотална доминация. Затова казвам, че да, моя криза от към резултати има. Четвърти пореден двубой без победа. Криза на резултати може да се каже. Това са от последните 4 мача. Загуба от Славия, равенства с Локо Пловдив, с Септември и сега с ЦСКА 1948, т.е. от възможни 12 точки Левски спечели едва 3. Но от към игра аз лично не мисля, че има някакъв повод за притеснение, тъй като Левски продължава да доминира, продължава да е по-добрия отбор във всеки един двубой. За съжаление, няма смисъл вече да придъвкваме темата с липсата на изявен голмайстор. Нито Станимир Стоилов я крие, нито пък по някакъв начин може да се скрие това нещо. Очевидно е, че Левски създава положения, които трябва един класен голмайстор да оползотвори. В тази връзка, ако United Group имат намерение да придобият мажоритарния пакет акции на Левски, да го придобиват по-бързо, да осигурят средства за един или двама солидни голмайстори, аз не мисля, че в останалите линии Левски изпитва някакви проблеми или пък има липса на конкуренция. Явно и дори без едно, две, три Билал Бари, който учи избождащо, не е типичния голмайстор, но пък и след неговото отсъствие заради контузията, съвсем пък нещата в атака придобиха черни краски. Няма след неговото излизане,
няма толкова активен човек в предни позиции, който постоянно да снове 90 минути, да пресира защитата на съперника, да я принуждава да бърка още в своята половина. Така че седим и чакаме да отвори трансферния прозорец и се надяваме да има свежи финанси, с които да може да се осигури привличането на един или, защо не, и двама централни нападатели, голмайстори. Пробва Станимир Стоилов всякакви варианти на върха на атаката и не става. Като не става, не става. Седим и чакаме по-добри времена в финансово естество, с които вече да може да се купи така желания голаджия. Относно съдийството, много ми е интересно какво трябваше да направи защитника на ЦСКА 1948 Елитон, за да получи червен картон. Още при първия му жълт картон можеше да бъде директно изгонен. Брутално влизане в опорния крак на Илян Стефанов. Особено от едно от телевизионните повторения, толкова ясно се видя. Това можеше да доведе, не дай Боже, до счупване на крак и Бог знае колко месеца отсъствие от терените на Нани. Причинил е вдигнал моя жълт картон. Втора ситуация. Елитон, поне за мен, абсолютно умишлено удар с лакът в главата на Роналдо. Отново може да се даде директен червен картон. Само че ситуацията се подминава. Няма дори втори жълт. Не знам, това Жоро, всяко предаване го застъпваме този проблем със съдийството. Това са безобразници. И няма ВАР да се намеси, да го извика. Двете ситуации мога да... Не казвам, че трябва задължително и в двете ситуации да се дигне директен червен картон, но може да се покаже. И извикай главния съдя. Ела, виж ситуацията. Така и така. Може да има директен червен картон. Нека, ма поне да го извикат. Люб Пенев е прав, като им казва на тия в ВАР стаечката катафалка. Уж се въвери тази система да е в помощ на съдиите. Те помагат май само когато трябва на правилния отбор. И защо сме да се трябва помагат на точно 48 примерно? Ма въобще не визирам в случая 48. Ма въобще не визирам в случая 1948. Правилният отбор, ако го броим, защо да го броим него въобще? Защото при правилния отбор тогава виждаме колко прецизно някои ситуации се разглеждат от ВАР. Тук имаш две ситуации... Вярно е сега, гола на Ботев беше така прегледан, че аз не знам там, с някаква хирургическа точност беше изчислено, че го е фаулирал. Не знам как точно го изчисли, но и как видяха точно, че го е фаулирал. Тук имаш две ситуации, в които може да се вдигне директен червен картон. Ами... Ти в нито една от тях не викаш главния съдия да я прегледа. Не знам, човек, аз нямам обяснение, не мога ти кажа. И за да не ме обвинят зрителите... Но не мисля, че е било тенденциозно съдийство в полза на ЦСКА 48. Еми, не знам дали е тенденциозно, по-скоро е от неможене, не знам. От некадърност или не знам. А пък все пак нека да не забравяме как се казва първенството, нали? Левски срещу кой отбор игра. Да, това е другия парадокс по принцип. Нека и това да не го пропускаме. Собственик на футболен клуб, основен спонсор на първенството. Нека и това да не го пропускаме. Другия собственик беше доскоро. Вярно е, има конфликт на интереси. Та не съм убеден докъде се простира границата между тенденциозност и неможене. Абе, ви се вкарят си головите, вие пък... Аз затова започнах с това. Затова започнах с поредните пропуски на Левски. Да, пропуски. Не влиза се. Не знам защо не влиза, вече друга тема. Някой магерия правил... Половината да бяха влезли. Не половината. Преизнервени, не знам. Една трета да бяха влезли. Да, няма не влиза. 1948 отиваха на разлика. Ами не влиза. Те отиваха са. Видите ли с един на нула, пък после ми се заразиха. Не, това казвам. Затова почнах с пропуските. Не искам съдийството да...
да се оправдаваме с единство или с каквото и да било. Аз не знам вече отбор, който да не се оплаква. И понеже тръгна да казвам, за да не обвинят зрителите, че мен по-скоро, че съм сложил тъмносините очила, имаше ситуация, в която можеше да се отсъди ДУСПА за ЦСКА 1948. Моето мнение е, че ДУСПА нямаше. Или ако беше свирена такава, щеше да е свръхпресилена. За мен ДУСПА нямаше. Сега докосна го по ръката, ако за такива съприкосновения се даваха ДУСПИ, трябваше да се отсъждат сигурно по десетина на матч. Или да не са по десетина, ама по 2-3 минимум. Ако беше в Разград, матча също Разград. Ама и в тази ситуация, ВАР можеше да го извикат съдята, главният да я прегледа и да си вземе решение, има ли, няма ли ДУСПА. Не знам наистина какво трябва да се случи. ВАР да се ползва по предназначение и съдиите да свирят като нормални съдии. Това не мога тук. Всяко предание се занимаваме с тях повече, отколкото с футболния матч, който коментираме. А се получи хубав сблъсък. Хубав сблъсък. Два силни отбора, надъхани, играят. Тактическо надлъгване между двамата треньори. И накрая пак един хубосник влияе. Аз не казвам, че и да бяха изгонили Елитон, Левски ще я победи. Можеше да победи, можеше да не победи. Видяхме първия кръг, ще е по-малко, ЦСКА 1948 не победи. Можеше и сега да стане така, а можеше и Левски да победи. Свири това, което виждаш. Може би вижда това. Като вижда това, има ВАР да го извикат, да види... Ми те може да виждат това, което я вижда. То много странно се в една посока не да се гледа. Приключваме съдийството, че вече стана толкова банално да говорим съдии. Може би наистина трябва промяна в цялостна промяна, пълна промяна в управата на българския футбол, иначе не стане. Да извикат тук, който иска да извикат, и Колина да извикат. И не иска Боби Михайлов излиза и казва как трябва да има търпение към каша и към съдии. Или ще има търпение, докато не го убият някъде, до там ще има търпение. Това търпение, това е всеки матч. Всеки матч има някои претенции към съдии. Каша още не му дреме, човек. Каша дойде да си вземе парите по договора, като е луд, он е... Нашите да му ги дават. Не можело му се бъркат в работата и затова бил неудобен. Казвам ти... В същото време... Каша е дойде тук да вземе ни пари. В същото време и Боби Михайлов казва, едва ли не бил доволен до момента от работа на Каша, ама ние да си търпим. Ние да си търпим, да си имаме. Може да коментираме Боби Михайлов? Даже е обидно да говорим за неговите думи, разбираш? Просто да им даваме тежа с неговите думи, защото е обидно. Но той е шеф на футбола, не вече. Обидно е просто. Да коментираме думите на Боби Михайлов. То е ясно, че те са лишени от съдържание. Не би следвало да е обидно, защото той е шеф на футбола. Няма значение какъв е. Да не говоря, ясно че, е какъв е. Да не говоря, че е легенда на, не само на Левски, а и на българския футбол. Значи ясни са нещата, Василе. Обидно е да коментираме думи, да им даваме тежест, като го казал Боби Михайлов. Аз не знам нещо да е казал и да е станало. Търпение, какво търпение? Това е след всеки матч. То е подигравка това с хората. Подиграха с хората, които работят в футбола, които се ваят хляба. Футболисти, треньори, президенти, служители, журналисти, ако щеш. И нека пак да кажа, това не го казвам като оправдание за Левски, че не са спечелили. Не, бе, ясно се. Добре, да не въртим около на също нещо. И може би, ако и ти някакво да добавиш друго за финал, само то не знам вече има ли смисъл за пореден път, по ком преценята публика. То се изтъркахме, но и след тия резултати отново почти пълен стадион, отново подкрепа от първата до последната минута, което означава още, освен както обичат да пишат от клуба в сайта, освен моралната подкрепа, което означава и още свежи пари в клубната каса, наистина прекрасна, великолепна, уникална публика. Дай Боже да се продължава така, а пък в един момент вярвам, че и головите ще дойдат, все някой ще се отпуши.
Все някой ще се отпуши, ако не, толкова време сме чакали, ще дочакаме един централен нападател все някога. До тогава малко повече търпение. Пак казвам, за мен игрова криза няма. Има такава на резултати, игрова няма, което за мен лично към настоящия момент е по-важното. Защото пък и Левски излезаха, не съм проверявал и не мога да твърдя с точност, но според мен срещу много по-скъпа селекция. Само за Евгений Сердюк се твърди, че са дадени около 1 милион. И този отбор беше тотално надигран през второто полувреме, първото равностойно. Та така, малко търпение и вярвам, че Левски отново ще се върне на победния път. Дай Боже да стане още следващия матч, който е отложен. Гостуване на Черно море. Знаем там как се играе. Дано пък поне съдиите на изненадат и след него матч не говорим за тях. Жоро, спокойна вечер на всички.